вземе от централния затвор на свобода на Петър Минков. Петър Минков, аз казвам, че оставам съждение, че в Стокхолм, в Копенхаген, те бяха в Холандия и заедно с Чехо, обаче жена му, майката, остарява там и отидаха да гледат. Обаче, вика, аз с него, вика си говоря, по скайпа, вика си говорим, ама не с него, а с жена му. Той вика, не един път не се сече, вика да ми се обади. Като ми се обажа по телефон, като си метро с работа, вика се измога. Те го закриха официално. Не си спомням преди 10 на месеца. И там с Ченч, това не се Нещо се кръга също. Индустрия няма. Технически. Не обеля, Авиополк командира се пенсионира пазач на портала. Трагедия. Не, въпросът е дали успява да се пенсионира. Това не знам. Иначе няма никакъв срамен. И на всички ви пожелавам. Ние сме в края на живота си, но никога не е в края. До 100 години има време. Не казвам, не уточнявам кога, но в края сме. Защото Бог е казал така: 70 години ти определям живот. Ако, вика, имаш добри предпоставки, добри стечения на обстоятелства, можеш да поживееш и до 80, и до 90. Но 70 години е така написано в Библията. Достатъчно. Искам само да ви кажа, че дори че сме на тези години, никога не е късно човек да прецени, че не живее само на тая земя в рамките на тия 70-80 години, а Бог иска да го пренесе в космическото царство, Вселената, небесното царство. Там, където света е пълен с разумни същества, разумни творения, при които сатаната не действа. Искам да поискате, дай Боже, да си поискате разум, за да намерите правилния път. Правилния път, защото това, което ни чака тук, аз на тех им казах, сега на всички няма да говоря, много малко време остава до края. Много малко време. И както оня, дето е бил до Исус, разпънатия престъпник, двама престъпници има от Исус. Не. Двама, които са убили са бирниците. Двама, един от лево, един от десно. Един убива Исус, обижда го, казва: ти бе, акута, нали, плюва го. Другия казва едно изречение, което е важно за всички хора на земята. Исусе, ние висиме тука справедливо за това, което сме извършили. Те са убили бирника и са одрали парите. И римляните в това отношение са без... Значи първо той се е покаял, признал си е, грифне и така. И след това казва едно изречение, което може да бъде за всички хора, защото 12 без 5 е, образно казано. Исусе, когато отидеш в царството си небесно, значи Исусе, когато отидеш от кръста, ще отидеш в царството си небесно, твоето царство, моля ти се, спомни си за мене. И Исус му отговаря на часа. Това е една от малкото думи, които Исус е казал: днес ти обещавам, ще бъдеш в мен в рая. Така че на всеки един пожелавам, дори в 12 без 5, има време да се обърне. Да се обърне в правилния път. Защото това, което става с исляма, което става с тия работи, които са ни заобиколили, Бог е сложил чадър над неговите хора. Казвам ви го в прав текст. Чадър. Кои са неговите хора, само да кажеш? Ние. Ние ли сме? И тогава вече ми се поотвориха малко очите. Един месец видях, след това бях тук Бяхме сега така българи сме, ние ще ви кажа. 47 човека се извървиха от завода да отиват в Япония. Работихме в края на краищата само 4-5 човека. Накрая. 47 човека
ходиха на туризъм. Екскурзия. Това беше системата. Иначе не можеш да отидеш. Така, някои ходиха, някои от аерогарата с куфара си заминаха. Да, заминаха се. Останах аз като конструктор, адаптиране на документацията беше превод. Тя беше на английски, превод да преведеш български, стандарти, секо болче, резба. Нали, това не ми беше чуждо на мене, защото техникова ми го даваше, нали. Да, знаем всичко. Но там има други стандарти. Има други стандарти, нали. Примерно, те правят резба, нашата, извинявай, понеже ние правиме така, горе разчитаме на резбата на един диаметър на върха, те разчитат не на върха, на основата на резбата, защото основата носи. Върха се климка, нали, нищо не. Така. Там бех и след това започнах работа по тази чаира, чаира. 3 години и половина бех като супервизия. Най-голямата централа Павец. Ремонт. Супервизия. Трети и четвърти генератор са монтирани по нашата фирма. Аз бех супервайзера там. Ще ви кажа и цената, която беше. За българин тогава ние взимахме всеки ден по $230 на ден за супервизия. Японците искаха обаче $1500. И то не за Това е домашния, долу джинса. Някакво движение да има. Има движение. Така. Това е най-важното, да. Това е издателство Персиан. Не, той ми е моя псевдоним. Ще ти кажа как е, откъде идва. Едните седнем, едните правим. Да, тогава. Майтапа се. Мето, седем. Седем. не правили седем. Ми да седнем, защото няма да мога да... Я пак. Емо, я пак, бе. Всички тук. Дай стол. Айде. Петко. Не гледай да бъде. Знаеш ли защо наред? Готово. Не, отзад ще ти знаеш ли защо? Седните там близо. Когато Седни бяхме близо във да има. втори или трети курс, Айде, тебе ни се махва Айде, гори там да снимам. в Флеярската работилница и ни публикуваха снимката. Къде ти искате? Ще ми хватиш. Аз се правя, ще дойде аз. Най-красивите. Примерно да големите малко. Да, това е точно. Къде да гледаме? Кой има? Чакай сега, кой се Няма фотоапарат. Ама това е камера моето, аз. Дайте там да ни снимат. Ама аз ще дам с камерата. Моето снима камера. Май обърнал батериите. Така, това е камера. Ето като не, така се снима. И може да се приближите без да чакате нищо. Видео ли сте пуснали? Да. Там по-близко. Така е. Може да е по-близко. Чичо Манчо. Айде, усмивки, целувки. Колко има, нямайте сега. Всичко се види сега тук. Кой ще иска Браво. Движение, не стати катървени. Добре, сега. Идете там и вие. Добре, ето ви аз съм. После ще... Само ще натисна. Некои пик. Тук сме.
Мърдаме още, а? Не, слава Богу. Да не вземете на мадните само. Тия мадами, какво беше? Хайде сега. Аз като съм се огледал от тази господа, Благодаря много. Хайде и вас да ви снимам за... О, не! Хайде, Пепи, ето да. Пеше. Спирам. Това бързо, мани го това. За да могат да... Огромен поздрав към Пети Бек курс. точно така. Такъв си беше и такъв си остана, да си жив и здрав. Благодаря ви, приятели. Моля. Да, помним, той си беше. Майтърчия.